Марокко инвестира 2 милиарда долара годишно за развитие и разширяване на авиокосмическата индустрия. Това е част от дългогодишен план за трансформиране на предимно аграрната економика на страната чрез субсидиране на производители на самолети, влакове и автомобили. Държавната авиокомпания Royal Air Maroc също се възползва от тази възможност. Имаме пазар, но глобалната верига за доставки страда. Марокко разполага с добри възможности и позициониране по отношение на авиационната индустрия. Имаме силни човешки ресурси с много добри способности. Намираме се много близо до Европа. За час-два можеш да стигнеш до всяка европейска столица. Поради всички тези причини, ние сме привлекателни за инвестиции. Самолетни двигатели Сафран изпраща самолети Boeing 737 и Airbus 320 за ремонт в завод близо до Казабланка. След това ги връща обратно на авиокомпании от страни като Бразилия, Саудитска Арабия, Обединеното кралство и други. Френският производител на двигатели е сред 130-те авиокосмически компании, които оперират в Марокко. Правят се части за самолети от крила до фюзелажи. В индустрията работят 42% жени, съотношение, което е по-високо от аналозите в Европа и Северна Америка. Въпреки, че много компании гледат на Северноафриканската страна като на източник на сравнително ефтина работна ръка, правителството съвместно с авиационната индустрия обучава работници в Института по въздухоплаване в Казабланка. Индустрията се основава на всички изисквания за привличането на инвеститори в Марокко, основно човешки ресурси. Правим всичко по силите си, за да задоволим нуждите на инвеститорите от квалифицирана работна ръка. Въздушният транспорт се сблъсква с насрещни ветрове в последните години. Много производители се затрудниха да отговорят на търсенето на повече самолети от авиокомпаниите след очумяването на пандемията от COVID-19. От източна Европа до югоизточна Азия. Повишеното търсене принуди производителите да търсят нови дестинации за строителство на самолети и ремонт на части.